Яйцата могат да бъдат оцветени с естествени съставки, като растителни екстракти или подправки. Днес ще оцветяваме яйца с брош, люспи от лук, куркума, червено зеле и вино. В съд с вода добавяме броша и я чакаме да заври. След като заври, добавяме яйцето, което стои за 5 минути, след което го изваждаме и подсушаваме. Вкараме процедурата и за лука. С куркумата правим същото. Както и с червеното цвекло. С виното направо сваряваме яйцето в него. Това са резултатите. За да може от червеното зеле да се получи по-наситен цвят, яйцето трябва да се остави за около 8 часа в него. Разбира се, могат да се направят по-интересни шарки, използвайки памук.